Mientras se da,
Hoje, certo de texto. Дяконски чин, да промени Господ Бог, както се създаде и пръсне в веки веков. Блаженно почивших царе и цари с български, благочестивих и православни, да промени Господ Бог в царстве све, всегда ни и пръсне в веки веков. Блаженно почивших освободителя нашего императора Александра ни, Господ Бог в царстве све, всегда ни и пръсне в веки веков. Блаженно почивших екзархов наших, Антона Йосифа и Стефана, Бог от царство своем, вас и всех благочестивих и православных християн, да поменем Господ Бог от царство своем, всегда ни и пресно, и вот. Господ Иисус Христос, Сына Божий, единородния,
който е роден от Отца при всички очи и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилат, и страда и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се за небесата и седи от дясно Отца. Пак ще дойде със слава да се живи в мъртви, царството не ще има край. И в Духа Святаго Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото са покланили, заслани на рамо с Отца и Сина, и който е Бог кръщение за упрощаване на греховете, чака възкресение на мъртвите, и живота на живота. Сега не е така. Я не знаю, что мне делать.
Страха Божия, общего се Христа. Глас Господен на вода, го пия, глаголя, придите, примите в Духа. Не е звод, освещает се естество и разделяет се Йордан, и свои вод възвещает строи, владик узря крещаема. Не е звод, освещает естество и разделяет се Йордан, и свои вод и рабство и крещение, приятите се се влади, Бог предписи в реку. Грех ради нашите лови, корупче, слава от Христина и Сатона. Видещи те води и обоящи се трепет, без предтеча и возопи глаголят, како процветит светилник света, како и руку положит раб на владику, усти мене и води спасе, земли и мира грех. Сина е мое спасение, от кого ще се увея Господ е крепост на мое живот, от кого ще се плаша премудрост. И второто послание на Светия апостол Павел към Коринтия. И всичко в Моисея се кръстиха, в облака и в морето, и всички ядоха е възлюбен, когото е моето благоволение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! С мир Господа се помолим. Господи, за мира на целия свят, за благословението на Светия Божий Църкви и за обедението на всички, Господа се помолим, Господи, за това село, за всеки град, страна и всички, които живеят в тях, благочестиво на Господ, светят Тия, влича силата, действието и слизането на Светия Дух, Господа се помолим, Господи, помилуй, за да ни се дарува благодатта на избавлението и Йорданното благословение, чрез силата, действието и слизането на Светия Дух. Господ, се помолим, Господи, помилуй, за да бъде сатаната по-скоро сразен под нашите нозе и за да бъде разбито всяко. За да ни извади Господ Бог, чити на промишлената. Сина и Святия Дух сега и всякога и во веки веков. Амин. И насити Твоите жадуващи люди, Ти си нашия Бог, който чрез прилия, чрез вода и огън подвърна Израиля от нечестието на Вала. Сами сега, Владико, освети тая вода чрез Твоя Свети Дух. Сами сега, Владико, освети тая вода чрез Твоя Свети Дух. Сами сега, Владико, освети тая вода, чрез Твоя Свети Дух. Дай нам всички, които се докосват до нея или се причащават и мият с нея, освещение, здраве, очистване и благословение. Амин, амин, амин. Спаси, Господи! Най по-малка. Кота ли се ще удовето? Спаси, Господи! И спаси, Господи, благочестивия и православен български народ и христолюбивото наше воинство. Спаси, Господи, помилуй високо правосвещеничия наш митрополит Николай, целия свещенически, монашески и дяконски чин. Спаси, Господи, и помилуй всички благочестиви християни, които присъстват тук и се молят, и запази ги под Твоя
покрив в мир, покори им всеки враг и противник, даруй им всичко, което биха просили за спасение и живот вечен. Твоето пречисто име да се слави от стихиите, човеците и ангелите, и видимите и невидими люди да се прослави Твоето пречисто име с Отца и Светия. Преклонете главите си пред Господа. Защото Ти си нашето освещение, да на Тебе отдаваме слава, благодарение, поклонение, заедно с безначалния Твоето Ти, Ти Светия Бач, да отряш Твой Дух си най-дени ги във веки веков. Амин. Во Йордане крещающи се Тебе, Господи, Троичество яви се поклонение. Родителем поглас свидетелствуваше Тебе, возлюбленаго Тя Сина именуя. И Дух виде голубине, известуваше словесе утверждение. Явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Боже, Троичество яви се поклонение, родителем же глас свидетелствуваше Тебе, возлюбленаго Тя Сина именуя. И Дух виде голубине, известуваше словесе утверждение. Явлейся, Христе Боже, и мир свещей, слава Тебе. Дух виде голубине, известуваше словесе утверждение. Явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе, Господи, Троичество яви се поклони. Возлюблена во Тя Сина име. Айде готово! Да вземем и такова. Ну, это же, ну, это же.
Наско. Живо и здраве за много ли? Добре. Честит празник. Жив и здрав. Добре. Жив и здрав. До година пак. На пак. Пожелавам успех. Да. На вас ли че да? Да се представиш. Кам се Живко Петров Петев. Да, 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 бе. Браво на тебе. Кам се Живко Петров Петев. От добри съм. На 17 години съм, за втора година скачам. Миналата година не успя да го хвана, тази година го хванах. Какво пожелаш на следващия? Живи и здрави да сте. И всичко не е хубаво. Там по-малко почетка ще има. Ай, отиваме да пиваме. Благодаря. Айде една снимка с мето малко. Отвори,
Кажи мне, кажи мне, какого-то сторя.